Mi prendete. I'm in the middle, in the house, in the house! Не, Боби! Ай, нищо не е! Добре! Даве, даве, нищо ми няма. Го не е гърл клетка. Не, не е вярно. Не, че му отраска, ще ми хвалиш конята. Добре ли си? Да, добре. Ако искате да останете без кожа... Боби, вика, че моят бокс бил малък. Е, пред тебе малък ли? Какъв бокс? Не, бе, ти бил малък. Еми да, този бокс е едно малък. Повечето са толкова големи, че кой си редък? Онзи, дето аз бях видял за 5 лева, беше по-голям. Той си беше по-голям. Това е като за мене. А дали той ще те забори с тези? Няма да отнем, не искам да са ни реки. Попържат ми ще бе! Я ще пися на Никола на ката. Ишки мъжко си. Ама ти като си го криш тук, докато ако се избиеш някой и трябва да го избиеш, да се умреш, докато мябра... Чакай, чакай! Имаш предвид, че докато го избавя, той ще му удари. Чакай, чакай, искам че канеш, чакай. Какво има? Ти докато го избавиш и всичко... Еми, той е клиент, да, един съм дърви тук, ама аз няма... Той тъй може да ги бъде. Зато и си го слагаш джума на панталоните, само баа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 а Не, в панталоните е в яд. Хай гайс, where are you from? Do anybody from Bulgaria? Закръглини пишки. И здравейте хора, ден път е вам, Майкро. Хей, приятели. Хей, гайз. Опи. Хей. Куда? Са малко! Поеми този биг дик. Да, пацана ще е бил да кажа чупен да... Лимит, това ще бъде. Имат момиче в отбора, което е истинско момиче. Да, ме ще ми хвърля. Запомни за кило е буклук. Ти кой е лапе? Ой, келеш! А, ти са българи, кай! Научи се да стреляш, молят. Научи се да говориш буклук. Аз си да му бия му глава, тя 5 минути го стреляш, мой го уби. Глупност, тя точно се завъртях към него педал. Да, да, завъртя се, колко пътя. Искаш ли да видим от кой път ще оцеля твоята глава? Хай давай. Ама не мърдай. Двама. Ма не, това са животи. Два мапси, два мапси. Дайте на Б, дайте на Б. Има ожен там. Те вас бъм от това. Докато в лигата си челенджер не е лошо тракване. Докато в CS трябва просто да имаш някъде около
2 мотоцикла. Кирилл, и си готов. Кой е на чич? На всеки би казал, мина един. И все за мен. Да, ти запомниш, че ние момчета в мола искат да ти видят. Файс. Е, убиваш ги, браво. Много се стрелям, не знам. Лип наша база. Чак на база един. Ей. Браво. Глад се сам си слаб. Шивка ми габи бомбата вече. То всъщност аз съм с 4 българи в едно лобби. Да. И един от тях не може. О, файк, престани бе, братле. Ако толкова искаш, таковай. Ела, с мен те играй, че е толкова. Ама тия са добри, ние нямаме загуба и сме 4-0. И се справят добре. Точно, т.е. беше на минус 61. Предпералния. Що ли го убе? Защото той мен уби, да пак! Що си умрял? А ти що си мъртъв? Еми що заради тебе? Кой можеш, бубук? Ако ни беше умрял, нямаш да умрем другица. Еба си тапанара, сериозно. Ама... Благодаря, че успях да го чуя.
să dai de lea pe cacea, dar mie nu le iau de lea, că cu vor și nici pe noi nu n-aș și cea am cea e ca ca și am îmi mă tăcă vara. Let's go. Nu caz cu cuștiu de noi. Aș prinde de asta o că de ne-am arab. Бях били скоро ги дома четвъртия ми се появи. Ако просто не ми се беше размазал медника, щях да го убия. И щях да ги ес, защото и последния си го щях да убия. Не викаш, че ако бях играл на Рома, бях играл в CS. Лява е. Да не е вълно очно. Не, той са хайпа. Идва, идва, каме. И на всичкото горе, снимката е пред пералния. Аз викам тя, аз заставях се, ти заставях се те. Чека да видя дали отгоре. Добре, къде беше само за секунда? Казва са Габи. Габи? Снима на една пералния. Е, не ли го чу, че идва? Как да го чуя, като ти ми говориш и още хора ми говорят едновременно? Как да го чуя? Ти казах идва, че ще ти падам. Ами паси, можеш да го чуя откъде идва, ако не беше говорил. Ламет. Пат. Как не го хиквам, ле? Момиче срещу момиче в момента. Едната е издига, другата е спад. О, Габито повиди. Нали да се знаеш, че може да не жива във Варна? Да. Че може да има момиче. Той иска да я зарядява, не аз. Аз ако исках би чах. Да, и ако вече да знаеш, ако така ще го бъде. Мъж без парки. Ако се опитва да стане вихида? Апс. Един на малко апс. Двама. Двама апс. Найс, един на малко. Найс, уе. Не ваше ще мръш. То фактически няма как да си смениш пола, има как да си отрезеш пишката. Да, мама не искам да го правя това нещо. Защото ако си отрезеш пишката, не значи, че си сменил пола. Така, така. Ние искаме много забили, бе, ходим на комзали, за да говорим за пишки. Ходим на комзали буквално, за да говорим за пишки. Не го! Ти си мегра в клетка. Той е негър извън клетка. Ама е по-възможно той да се съвърне в клетката. Антонио негър в клетка. О!
Как ты с мачкой голову? Я один раз стриптизеры. Я им пучка чего творить сидел. Я им набрай бомба. Набрай бомба. Сямка взяла с краши ранить духа тьмы. На кто я? Дайте биту. Без утра, чем исключи. Скачи! Още малко на тавана дай. Моля? Още малко на тавана дай. Ха-ха. Thank you.
е така се прави. Джимби. А да мокнеш. Така също се прави. Играем до 6 после этой трибуны. Ти набрал ще души. Ти набрал за влача по земята. Той сама се. Плъзни се. They saw regret this day. Кръв мит. Все още мит. Идва шорт. Дариус. Ей, вълата.
blowing smoke. Мале, как мы уцели! Има зайчето на нас. И батъл бъде ревен. И ако Ларвик иска да набие много демидж, набива на там на тези дете разправи. И примерно ги спусне на шкобика. Ну, заяц, ну погоди! Наистина ли? Не бе, на майтан го казах, бе. Ти бе годи, ну, заяц, ну погоди! Да, на той болка. That's a negative. Не, преди да има Ларвик, ну погоди. Да здраво, брат! Браво. Ама тия българи са добри. Let's make this Reyes rain. Гласът е женски. И викат наистина гави. Тунел. Ако ги шумиш задника направо ще припаднат до своя. Няма да снимаш. Move it, move it! There's no stopping us! Laying down smoke! Flash by! Throwing a grenade! Не знам. Чуе, не знам. Това е зелен, ти зико чувал ли си? А? Явно не. Какви бяха сега тия молотовки? Моите ли бе? Да, с едно си пипал мишлица.
documentele să nu pot fi. Edva. Няма проблем, Древен. Цели на мида. Чет на автомай. Nice. I'm defusing the bomb. Kutos built excellent. Bomb has been defused. Counter terrorists. Oh my god, the golden ship's good. И от ляво и от дясно са идват. Има и здравата. Няма добре. На мецка. Спокойно, другия път. Ще те оставим пак сам, не се бой.
go, go. Gabi, gulej mi je čuči, dovolj. Však to je? Ne, ja sam spokoj stakva od Gabi. Едно момче, има ли мерзе едно момче или... Какво каза? Има ли мерзе едно момче? Или вече е запазено? След тази ли? Да. Не, не съм сигурен. Що, кой? Ми... Еди мой приятел. Ми, не съм сигурен. Кажете, ако има. I literally one shot at her when I was going. Oh, this cow fell for me. There he is. What's up, baby? Someone else wanna try the blue point? I want to try the dick. whoever is like just fucking defend. Oh, they bitch over here. Chini. For the love of God. Chini should be the fucking horse. Ай, чи си взимаш бомбони? И аз се проведи щупиш мъжи на тези бомбони. Я, засли ли се скула в нея, да видим колко е задрала. Ма наистина много се... О, ес, мираш. Ма се засли наистина бързо. О, добре, добре, ама по-бързо. Добре, не е толкова здрава. Я мини през някой хръст. Защото не знаеш колко са здрави хръстите учителя.
Se eu me esquivo, pode ser um steel bugger. Ei, Nelson. Do anybody is steel bugger? He's a B. B-F-A-F-K. Please. Please. Why you want to time out? Jogos zadnici. E tako je spus. O, čekaj, smo da snimam video. Ništa ne se čuli. Thank you.
my god. Minus 50. Nice. Right,
Один в джангле. Мэнцей. Джангл лоу. На... Да. Минус 83 в... Flashbang.
One low. It's B. Last low, guys. Please shut the fuck up. Please shut the fuck up. Last low. Throwing fire. Deploying flashback. One forest. One low. Ти ако си използваш това, те направо ще падне. Не тази, другата ми! Да! Не тази! Дом! Да! KVP, don't use the auto. Laying down smoke, bomb has been planted. Bro, the auto is the worst sniper in the game. Shut up, please. Defusing the bomb has been defused. Counter-terrorists win. Негър в клетка, негър, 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 негър в клетка. Що напишвай? Негър в клетка, негър в клетка, негър. Денис? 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 Gear up. We're going in. Денис? Негър в клетка, негър в клетка, негър в клетка.
приятелите ми, които са негри, нямам проблем с тях, но мангалите, ако са гадни, имам проблем с тях. Всички знаем, че си ступи. Не е много повтаряш. Къде бе? Къде може какво да ти коства гейма? Go. He's gonna come over the stairs. Hey. Hey. You gonna do anything I'm doing in a minute? Oh, я вот тебе такой бежи. Эпичко. Эпичко из Гучи, да? Да, так мы за это прятаем. Oh my god! Асен будет на тебя светить. Я скучу. Я под нет горы из Гас. I'm gonna play with Diego, bro. I'm gonna play with Diego, bro. И отскочи така и направи ноу-скол. Чу ли? Хайде, давай. Не мога. Шо? Retarded, bro. Can you see me? Bomb has been defused. Counter terrorists win. По-мощно ли? Я иди си купи. Throwing fire!
get mad at me. I'm with the bomb period. What are you doing? He's on A. Go and kill him. Кто с направи бутылфлип с бомба? Да? Хвырли, тебя панна такая. Бомба. Boom feet. Then you have to go right here on this. He's same botting. Чека не е малко. И ба. Добре, 82. Ива, как человека с бомбой тръгнал сам и сега се връща, защото видя, че е сам.
literally aimbotting on the balcony. Plant. Nice. Why did you didn't vote him? My teammate can help me, maybe. Fucking retard. Thank you.
up. Проблемът е, че на нас ни трябва такова. На нас ни трябва две победи, а на тях ни трябва две. И не е сигурно кой ще спечели. Не, на нас ни трябва три точки, т.е. или ще ги бием с една. I see you to kick him, but nobody trusts me. Say fucking yes. We will drag them from our lands. Yes. Nice. What the fuck? If you're dying, you are fucking butt. Therefore, bots you. Shut the fuck up. Bots you, bots you. Bots, botsy, bots. Bots, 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 bots. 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 Yes? Yeah, you. Literally the worst game in the world. Pedros! Denis, do you just listen to us? It's your turn, I'm so gross. I'm not supposed to come for it. Абе, братле, оня път за какво ни заряза? Що заради нас? Не, заради болници цяло. Защо? Защото... Как ти обичам да ни се лигат в пътя? Добре, бе, ти без ти не ни слушаш и нищо не говориш с нас. И после се оплаквам за това, че не са се лигами. Ми, на нас не е скучно. Болна ли бяла, ама толкова се чакай да тръгваш от мене. Да. Ими, какво да? Умираш и ми обръщаш и никакво внимание.